За да майнаци. Сега сме в планината, ще снимам клип с Константин, Емо, Йоана и Боряна. Съм, не съм и всеки ще задава на другия въпрос. Аз почвам да им задавам въпроси. Първи въпрос. Карали ли сте някога Ламборгини? Не съм. Не. Да. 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 И аз съм, да. Сега Константин задава въпрос. Катери ли сте на дърво? Да. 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 Не съм. Да. Ти? Не си Не. сега. Добре. Сега Боряна задава въпрос. На всички. Карали ли сте някога пуше? Не. Да. Не. Ама на живо или сън? На живо. Да. Да. Аз съм карал. Не. Ето не че много километри изминах по пушето на дядо, ама пак се закарахме. Добре, сега Емил задава въпрос. Кой тук е чалгар? Аз. Аз. Не. Чете. Аз. Не. Аз. Добре, сега Илана задава въпрос. Катери ли сте планина Шипка? Да. Не. Да. Имаме Щяхме снимки с Ние тия. щяхме да катерим, ние двамата и те щяхме да катерим на зеленото училище, ма беше лошо времето и не можахме. Гадно. Сега аз задам всички въпроси. Емо, ти, Йоана, Боряна. Някога били ли сте тормозени от наркоман? Не. Да! Чочо не се бори за наркоман. Не знам! Рони, прав. Да, Рони! Тормозки си от наркомани, аз съм тормозен от Рони. Защитавали на ли сте Хелуин, някога на Николай Хелуин. от моя клас? Аз да. Защитавал Аз, съм да. Не. Сега, мисля, че ще има още 3 въпроса. Сега, първи въпрос от 3-те. Ти харесваш ли някой от тримата? Не. Емо, ти харесваш ли някой от тримата? Не! Йоана, ти харесваш ли някой от тримата? Не. Боряна, ти харесваш ли То някой се от знае отговора. Да. Кой? Аз съм ти оператор, че имам право да си казвам. Добре, следващ въпрос. Ти, обичам някога влюбвал ли си се Не. в хот-дог? В какво? Някога влюбвал ли си в хот-дог? Не. Емо, ти влюбвал ли си се в хот-дог? Не! Ти? Не. Ти? Не. Аз не, бих казал в Дюнерче, ама то си отделен си. Кой не е в Дюнер? Сега следващо. Кой е ял, колко дюнер си ял в живота? Сладно. Колко си ял ти? 5-6. Ти? 20 5, 6, 7, 8. Там не. Откъде знам, аз съм някъде към 40-50, че аз всеки ден си лампим по едно-две дюнерчета. Не, какво да обяснявам. И финалния, най-могъщ въпрос. Това мисля да го изряжа от клипа, макар е. Целувал ли сте по уста? Не. Ти? Не. Не. Ти не. Аз не. Ти не. Добре, ти не. Аз не бих казал точно по уста. По бузата. Да, много пъти. И най-финалният, най-краен въпрос. Кога сте се родили? 27. Кой ден? 24 април. Ти? 27 7 април. 27 февруари. 27 12 марта. Аз ти съм най-големият тук, е. Да, Аз съм Нуби. Най-малкият. 27 11 септември. Най-малкият си. Добре, хора, това беше всичко от съм. Не съм, аз мога, не мога. Чао. От всички тука. Чао.